Здравейте, аз съм Ели Кирилова. Кандидатирам се за кмет на Равда и съм водач на листата на Съюза на демократичните сили. Това е моята партия от 1990 година. Завършил съм философия в Софийския университет. От 35 години живея в Равда. Омъжена съм, съпруга ми е адвокат. Имам двама сина, които са най-успешният ми проект. През годините съм се занимавала с туристически бизнес, сега управлявам агенция за недвижими имоти. Смело мога да започна нов бизнес и винаги ми се е получавало добре. Радвам се, че ще участвам в тези избори с моята си партия, Съюза на демократичните сили. Партията, която направи промяната. Ако днес някой казва, че продължаваме промяната, то някой направи тази промяна през 1989 година. Местните избори. Колко са важни те за нас? Участвам тази година в местните избори с моята си партия, Съюз на демократичните сили. В тази партия съм от 1990 година. Горда съм, че не разреших някой друг да ме размества по шахматната дъска на местният политически живот. От 1990 година изповядвам десните идеи на Съюза на демократичните сили. Харесвам тази платформа, най-широката демократична платформа за своето време. Атмосферата, ентусиазма, който не се повтори през годините. По-важното е, че Съюз на демократичните сили направи онази важна промяна в начина на мислене, който беше породен от промяната на частната собственост. Връщането на земите на хората родиха тези прекрасни хотели зад нас. Прекрасната Равда ни дава възможност да се срещаме с хора от цял свят. През лятото целият свят идва тук и ни дава тази възможност, която не се случва на много други хора в добре уредени градове. Предстои да живеем в една мултикултурна среда. Днес в Равда живеят хора от Естония, от Латвия, от Германия, от Унгария, от Белгия, от Русия. Така че тази мултикултурна среда ни прави самите ние разбиращи. Посланието ми към всички вас е да гласуваме. Местните избори са този важен момент, който определя бъдещето на през следващите 4 години. Ще ни питат отново след 4 години. Така че помислете си, какви са вашите лични жизнени планове за тези 4 години. Какво хубаво и какво непредвидимо може да не се случи през тези 4 години. И готови ли сме да направим избора, който ще ни донесе най-добрите условия за живот. Важно е да се гласува. Това е нашият отговор на въпроса какъв искаме да бъде нашия живот. Кои са избраниците, на които ние ще дадем кредит на доверие. Не продавайте гласа си. Ако вземете 150 лева, разпределено между една високосна и 3 още години, това ще бъде по 10,5 стотинки за всеки ден. Но това е една вид търговска сделка, която свършва с вашия избранник, когато получите парите и дадете своя глас за него. Оставете кредит на доверие за следващите 4 години.